Здравейте и Бог сред аз съм Кики, това е 62 епизод майче на Minecraft Tekkit или може би 63, не знам. Тук имам 6 Red Matter. Почти 7 майче. Ще видя. Да, почти. И може би сте взели метър, аз го взех оттам на аз, даже се очудих. Но все пак да си го направим на Иридиум. Доста Иридиум ще направим. Защото той си е доста скъпичък, нали? Така. Този епизод, вече имал съм, да. Този епизод ще правим дъма педестъл, той се прави така. Първо ми трябват 5 такива Dark Matter блокчета, не такива. Мен ми трябва 2 такива педестала. Ето, дам педестал. Единия го слагаме тука. Ето какво представлява. А. Не мога да го отворя нещо. Не знам, ще видя какво ще какво е станало. Дай, ще взема още 5, още 2 Red Matter. О, всичко стана перфектно. Упс. Упс, отново. Други ще го сложиме. Ето, са тук или там. Ще го сложа тук. Не знам дали има значение. Тук какво ста? Окей. Значи сега ще ни трябва... Ето пръстен блек. Ето е блек хълбант. Това се прави. Носим тази джунджурия. Оп. Така. Това е Dark Matter, извинявам се. Сега само стринг да намеря. А, няма тука. Стринка, колко им си е, бе? 12. А, тук за 2. Да. 6 стринг ще ми трябва. И, о, всъщност и 8 айрон. Така. Само трябва да ме до къщата. Не, тук е тук. Ето го. Сега, опа. Ще направим първо самия пръстен. Упс. Ето го. Сега. Red Matter. Сега ще ви обясня какво прави тук пръстен. Значи, пуска се, държите го и се пуска с G. И, примерно, ако... Хвърла някой айтъм, примерно тоя. Той... Така. Той би трябвало да се прибере в турбата. Или в мен, ето го, да. Аз го хвърлих, ето пак ще го хвърля. Той дек ли то излете? И ето го пак в мен. Значи това прави този пръстен. Сега трябва да го сложим тук. Нищо не става. После... Дали по ми свърши енергията? Да. Още така... Значи за сега ще направя това. Пиша... Бенд. И ще ни трябва такъв Harvest Goddess Bentley, там както се казва, нещо такова. Той ще ни трябва. Той се прави мисля по-трудно, но малко по-трудничко се прави. Така, но първо си направим самия пръстен. Упс. Така, взимаме това. Айрона.
Двата пръста на окей. У, това какво е? Готино. Редната ръка, окей, значи саплинг. Такива цветя, окей. Ето дърт няма в мен да ида по-бързо. Така се каже да ида. Саплинги, 4. Заложително да има едно червено и едно жълто цвет. С две еднакви мисля, че няма да стане. То няма значение как са отгоре или отдолу. Просто на ето го. Аз забрах Dark Matter. Така. Чеку направя тази машинка, им сито вече няма да ми е, кой знае колко голям проблем. Ето го. Но не знам какъв е проблема. Така сега, като влязох в моя урал, дето съм го зарязал вече, видях, че тук това не е нужно. И затова си го махна, въпреки че няма смисъл. Пратка. А тук моля да го сложа. Опа. Па. Упс. Тук не може да се излезе бе, човек. Ох, не прак по трябва, нали? На другия урод съм си го направил. Особено тук. Дали трябва да е ден? Че няма да читвам. Вижте колко много им си имаха, станах само с 1 250 000. Само ли го отворя? Пак не мога. Оф, леле. Шкътна и ще видя как трябва да направя. Отново съм тук и разбрах какво трябва да направя. Опа, ефус. Така. Значи това първо трябва да е тука. И първо, задължително. Цъкате първо Shift и десен бутон върху това и тогава се отваря. Прослата Black Hole Band-а тук. Задължително тук отгоре. Ето тук. И цъкате десен бутон. И ви почва да гори. Значи той сега ще забира всичко, всички паднали айтами, които са наоколо, ще ги събира в този чест. Ето примерно ще фърла едно Refine Tire. Ще го няма в честа, е. Бре, лош пример. Сега. Взимате този пръстен. Harvest Goddess Band или нещо там, такова се казваше. В същия начин. Shift, клик, сте окей. Извинете. Сам. Той не е задействал, само задействате и ето, NC фарма е завършен. Вижте, всичко се събира в честа, нали? Да. Само че забравих един друг пръстен. Той след това ще се напълни много бързо, така че да го спра. Забравих един друг пръстен, само да изляза да го видя, извинявам се за това. Тук... То пръстен ли беше, какво беше? Упс! Е, това става, когато провалите нещо. Лимов... Окей. Сори за това, но просто тази ферма, така се каже, за EMC съм е правил много отдавна и съм забрал просто. Джим... Ето те... Как се правиш? О, лесно. Но 100 диаманти искаше макар и. Две Dark Matter ли искаш? Да. Имаме ми сърши MC-то. 5 диаманта и 2 обсидиан. Е, сега вече
Им си фарма, трябва да работи. Упс. Така. Правя така. Ето, сега взима всички материали. Прави диаманти. Виждате просто как се трупат имсито. Как се трупат имсито. Как се трупа имсито. Ето, прави сега айран. И сега. Ще задействам това. Упс. Хоп. Вижте, първо прави айран, после голд, после диамант. И като събера към 18 диаманта майче, прави едно Dark Matter. Ето. И като събере 4-5 Dark Matter, прави едно Red Matter. И виждате, супер бързо се прави. Ето я имам си форма. Извинявай за прекъсванията, но просто съм забрал как се прави. Но добре, бачка, ако тръгнете да си правите нова, в смисъл втора, гледайте да поне е на такова разстояние. Защото ако го направя точно тук, мисля, че това ще задейства тия тук, де че бъдат и такова, ще стане една обърквация и такива работи. Ето има още едно. Сега ще стане още едно. Малко така ще си възвърнем ЕМС-то. Опа, готово. Така. Хоп. Еми, това беше за този епизод. Коментирайте, оценяйте. Ето, искахте епизод на TechKit. Направих един малко смешен туториал, ама... забрал съм просто и... абонирайте за мен, влезте ми в групата и довиждане.